бялата нощ, всички деца вече спят. Камбанен звън, празничен звън, тихо снежинки летят. Коледен сън, приказен сън, мечтите очакват деня. В панделки скрити в тишина, под нашата малка елха. Снежен сън, коледен сън, танцуват снежинки в нощта. Снежен сън, коледен сън, ражда се нова звезда. Мили деца, уважаеми жители и гости на град Глоджево, в навечерието на светлите коледни и новогодишни празници се обръщам към вас с искрени пожелания за много здраве, топлина в семейното огнище, вяра в обичаите и традициите. Нека съхраним тези ценности, защото те ни правят и по-добри, и по-силни, и по-успешни. Бъдете щастливи и добронамерени. Нека всичките ви начинания бъдат увенчани с успехи и се радваме на всичко добро. Скъпи дядо Коледа, добре дошъл в град Глоджево. Добър вечер! Много тежък чувал с подаръци, не мога да го смъкна. Здравейте всички, да сте живи и здрави! Искам да пожелая през 2025 година да има мир по целия свят, да има много щастие, а на вас, жителите на град Глоджево, да бъдете живи и здрави, много късмет и да знаете, че на Коледа винаги стават чудеса. Благодаря, кмете, за поканата. Нека започнем! 12!